Обезщетенията, изплащани при въздушна катастрофа, обикновено възлизат на 1 милион долара на пътник, но тъй като сред пасажирите имало американци, компенсациите могат да бъдат по-големи. Самият самолет е бил застрахован за 6 милиона и половина долара. Застрахователите покриват обезщетенията за жертвите на катастрофата, както и за разбития самолет, дори ако инцидентът е предизвикан умишлено, посочиха застрахователни източници. От Луфтханза обявиха, че ще изплатят по 50 000 евро за жертвите в самолетната катастрофа, при която загинаха 150 души.